Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5, където ще гледате мини-игри и за първи път ще видите една нова мини-игра, в която трябва да се събират случайно разпръснати пари по картата и който събере най-много за 5 минути печели. Така че ще ви оставя да гледате и разбира се, ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Голямата новина днес съм наживо от 16.00, където ще играем Sea of Thieves, Minecraft в пакта и накрая ще завършим с ролплей. Линк към стрима ми може да откриете долу в описанието, а сега приятно гледане! Ама се качи ми и това не ти написах в Инстаграм. Няма ти го кача, бе. Ми ще го качиш, бе. Ти написах нямаш друг канал. Е, написах друга, не ли пук? Така... Аз имам американчвам да се натъпа малка борация. О, окей. Опа! Падна платформа, бе. Айде! За малко ще... Убих двама. Смачкам. Аз убих един, но за малко ще избутам и Деймара. Оле-ле! Деймаре! Айде. Диман драк, диман драк, диман драк! Жълто, тук има много жълто. Преслав чувак на много брутално. Аз няма да го пипам от него. За малко ще го бутна. Добре, останахме един. Деймаре. Бус. Мой си! Аз се жена доста голямо зелено. И Деймар оцеля. Бой, бой! Браво! Златни сте! Но ме ги... Ти от... Като не отзава, като ние не отзавам, то отзава ми обаче. Нали? И мен това ме радва. Този път няма да пипам спирачката и гъста и каквото и да било. Че миналия път това ми изигра лоша шега. Вместо ръчната, дарок назад. То пада! Пътни ме! Няма. То взе буст. Боговете ще бъде по-щата. Да. Няма. Блокирал съм го. Бутни го. Ми не мога! Добре, аз виждам какъв е смутан то. То даваше толкова много назад, че за малко да... Кой? Емперора умря! Емперора. Емперора. Остави ги да се избият. Кога да ми пуши от какво?! От това, че играта те мрази. Брат! Нищо не съм направил! Ще напише на ро... Гол скил! Гол скил, мулът! Брат, аз имам буст! Размажи го то! Аз имам буст! Спечелих! Ще спечели? Не, няма. Има буст! Трябва да спечели, бе! Взимам имам буста! Хе-хе-хе, гаден съм! Отчука бе! Що те изявам? Бий го по контейнерите. Или нещата отстрани. Пич, пич, направи бе! Иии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 иii Колата ми гад! Това се запали! Това се запали! Гръмни! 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 Сега просто бягай от него. Бягай! Гръмна ли? Той гръмна до тебе. Yes! Гръмна до тебе. Yes! Айде бе, дърпай! Така, без чекпоинти, 1,5. О, брат, пари ли бе? Да. Аз си имам към чилят. Аз си имам, Фокс изърши с мен, тъй като един чилят. Така, аз видях къде има най-много. Еми това ще се опитам да го спечеля. Айде, така. Я да видим сега. Така, аз имам газ към челят. Бах ти шматките, бе, брат. Ай, Фокс, брат, още не в началото и се преби, човек. Да се пребива? Еми, те с както си. Ох, майко! Ох, брат, сега ще чакам Фокса, че като... Аз ще взимам само по 500. Ето ме, бе. Така.
Видя къде има най-много. И ще се погрижа да ги събера всичките. Знаеш какво ще карам с мишка? Предизвиквам те да караш с мишка. Кой да предизвикваш? Тебе. Ти нормален ли си? Аз обаче подбрах много добър маршрут. Надявам се... Окса пък къде? Свърши работа. Не знам. Колко време имаме? Опа, чай, че се завъртях. Ако всяка аз май те виждам. Спред мене. Фезерът влезна, нали? Тук има още някъде ли, бе? Ай, тук долу. Да, идвам, чай, забравих, че трябва по 250, обаче май няма да ги взимам. Не, не се минал там. Това не е челят. Ма това не е челят, тръгни челят. Ай, шко, пука, аз ще се го чувствам. Няма да търси. Чакай. Аз виждам къде. Татъка. Занимава на хора до това. Аба, аз в момента къде се намирам, бе? Оле. То ние не сме... Питър, ще отидеш в горния град. За най-много пани. Ти търси, бе, Фокс. А, чакай, да, бе. Не, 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 в горния град не са най-многото. Повярвай ми. Ох. Чакай. Бързо, бързо, бързо. Това добре, че е високо. Така, минавам отзам. Фокс, не мога да го минам. Оп. Затова ти трябва трофи трък. Гледай какво прави трофи тръка. Оп. Оп, ето. Така. А, паре, бе. Падна. Трофи тръка е най-добър. Тук има още едно 500. Е, най, добре, за изкачване, да. Беше за самото състезание. Но, но. Колко време? 2 минути карам към горния град. Ти долу ли падна? Никъде съм, ако моля. Аз не мога да те изчакам ли? Камачето няма силата да го направи. А, хора, кажете ми къде! Кажете ми къде около Санд има такова! Кажете ми къде около Санд има... за парите. Сега ще отворя мап. В Санди... ами, около средата и полицейското. И десния път. Десния път към главен път. Добре. А, Фокс, изкачих. Чакай са. Аз тук изпуснах няколко по 500. На средния има 3. Зад полицейското има 2. На пътя в дясно на... това. Заоставяне ме интересува. А, заоставяне... от горната част. Чакай, какво направих, бе? Има едно пак... Градът. Колко време ми остава? Минута и 40. Човек, мога да го спечеля! Мога да го спечеля! Ти ли си този първия строк? Не! Аз обаче имам 12 000 почти. Аз ти не си ги доставил? Ще събера към 14-15 000. Колко съм рад се пътува на някъде, аз вече съм... Чакай, че... Та аз си мислих, че няма да се качваш тук. Не, аз се изкачих. И въпросът е, че няма как да отидем до чилията, защото е чак от другата страна. И тога? Последна минута. Аз се карам по някакво. 10 000 е новия лидер. Та, тръгнеш. Аре бе, ти достави си парите, какво чакаш? Чакай, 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 събирам още. Ко събираш, то няма време. Не, не, 30 секунди съм удостач. Добре, има. После да не се усере и да не мога да намери такова да достава. Няма, няма, има. Има едно в Санди, буквално в горната част на Санди. Ка, готово! Айде хора, вземете те с пари! Новия лидер, дай ми! Чай, тук има още някакви 2 по 100! Ще ги взема и тях! Давай. Шест. Оставям последни. Айде! Спечелих ли го? Да. Yes! Спечелих го. Брат, как? Аз и да му трайхара, на това пак не мога направя. Тук сме. Айде! Събрах ви парите, пичове. Ей, гей ги отзад, как мя да дадете кола паричките. 24-ти. Много добър. Много съм доволен. 20. Е, как си по-напред, бе? 15 800, брат. Това... Приятели, приятели!
Защо ти има такава мъгла, бе? При мен има мъгла. О, Васил е точно при мене. Аз се махам от тука. Не знам, май да, качи се горе. Ако умирам, поне да не умра от Васил. Всичко, освен това да умра от Васил. Що бе? Няма да му давам. Не, и точно от него ще умра. Не! Как ти върза, брат? Моля ти, не ме бутай. Бот. Окей, окей, окей. Отивам по някакъв начин. Не, Емпераре! Аз съм добър на този. Брат, защо? Коце! Не! Фокса няма, коценцето! Няма да про... Малкото сладко коце! Един от тагерите мина до мене, не знам как не ме убия, дори не го видях. Айде, откъде си оле, 811-ката обаче тука не мога да се контролира, брат. То ви боксинг какъв е, а той тагер, шо не играе? А това нещо... Нашата кола, знаеш ли колко е зле? Ако решиш да намалиш малко, никога повече няма да тръгнеш такова. Това е хубаво. Фокс! Зад мен е ли? Зад мен е ли? Казвай. Ела тук. Да съм. Фокс, метни се. Фокс, ако караш така... Ей, маняк! Елате, елате, елате! О, не! Окей, окей, айде. Но си няма да ме убие. Това няма да спаме по... Умря ли? Не. Сега ще умреш. Втория рун пусне Васил от тази... Не. Добре, че не. Да знаеш, Фокс. Три му останаха. Фокс се притесня, аз на 15 секунда още умре. Да, и пак от мен. Двамата ви убихме. На миналия път аз избих всички ви. Опа! What? Катнах върху тоя. Ще те настигна, имаш слипстрим. Е, стана завоя! Тук има ли? Айде! Пак убих май най-много! Тук има ли? Ти тя бе, ти някъде падна. Падна ли? А ето го. Ето са ще умре. Виж, кила. С най-много кила. Е, много ясно, аз винаги съм с най-много. Флекс! Особено ако аз не съм в отбора, тогава ти си на второ място. Йее! А! Добре! Айде! Пътувай! 9 кила! 3 и 7! Вей! Вау! Спечелих първото, спечелих второто, накрая бях тагер и отново спечелихме. Какво по-хубаво това? Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!